Областният управител на Видин Огнян Асенов е провел среща с ръководителите на областната дирекция на МВР, областната дирекция по безопасност на храните и представител на районната здравна инспекция във връзка с засилване на контрола за спазване на противоепидемичните мерки на територията на област Видин. С писмо до кметовете на общини, областният управител е изискал да бъде създадена необходимата организация с наличните възможности на общинските администрации и районните полицейски управления за извършване на проверки по спазването на въведените противоепидемични мерки. На срещата е било решено да бъдат извършвани както самостоятелни, така и съвместни проверки с представители на здравните власти с цел запазване живота и здравето на хората, както и намаляване на възможностите за разпространение на COVID-19. Всеки петък регионалната здравна инспекция във Видин ще изпраща обобщена информация за резултатите от извършените контролни дейности в Министерството на здравеопазването, така както изисква съвместна заповед от трима министри – на здравеопазването, на вътрешните работи и на земеделието, храните и горите. За подобряване на процесите по прилагане на противоепидемичните мерки, в кратки срокове предстоят срещи и с собственици и ползватели на големи заведения за хранене и развлечения в областта. На срещата в областната администрация е било обсъдено и писмо от министъра на здравеопазването във връзка с необходимостта от предприемане на мерки за ускоряване на вакцинационния процес срещу COVID-19. В тази връзка следващата седмица ще бъдат обсъдени актуалната епидемична обстановка в областта, както и процесът по вакциниране на населението. Информация по темата ще представят представители на общините, здравната инспекция и здравната каса, както и Сдружението на общопрактикуващите лекари в област Видин. През първото полугодие на тази година в лечебните заведения за болнична помощ на територията на Видинска област са лекувани близо 4000 пациенти. Районната здравноосигурителна каса е извършила целево проверка на 98 случая. Това показват актуалните данни относно контролната дейност в лечебните заведения за болнична помощ. Това, което вчера беше публикувано на сайта на Националната здравноосигурителна каса, са проверките в лечебните заведения за болничната помощ за първото 6-месечие на 2021 година. От резултата на тези проверки се вижда, че районната каса във Видин е проверила 98 истории на заболяването. От тези 98 изета, които са проверени, в 21 са констатирани нарушения. Това е един сравнително висок процент, 21% от проверените, който говори само и единствено за ефективността на нашата контролна дейност. Това е така, защото сме се насочили към пътеки и към случаи, където в предишни проверки е имало проблеми, където се очакват проблеми, за да не притесняваме болница с огромен брой проверки, които са. Само там, където са очаквани проблеми, където може да има и където каста с контрола си може да бъде полезна за отстраняване на тези проблеми. Този показател отчита само единствено ефективността на контролната дейност на районната здравна каса, категоричен бе доктор Вълчев. И уточни, че той по никакъв начин не е и не може да бъде показател за работата на болниците. Както винаги, това е целта на нашите проверки. Те не са самоцелни, не са за да търсиме санкции, а доколкото можем с тези проверки да бъдем полезни и на лечебните заведения за болнична помощ и най-вече на пациентите. Така че на това се дължи този процент. В абсолютна стойност за 6 месеца, разбирате, че това са сравнително малко брой случаи, които на фона на лекуваните през това време близо 4000 човека са 0,3%. В 0,3% има само констатирани нарушения. В хода на проверките няма нито един случай, в който да има установена отчетена, но не извършена дейност. Няма фиктивни пациенти. Няма документи с невярно съдържание, подчерта директорът на здравната каса във Видин. Изключително внимателни сме и аз съм изключително чувствителен и не бих допуснал компромиси, ако има отчетени фиктивни пациенти. За чест на болницата и на Видинска област и на каста нямаме констатирани случай на отчетена, но неизвършена дейност. Нямаме фиктивни пациенти, нямаме мъртви души, нямаме създадени документи с невярно съдържание. Констатираните нарушения са по лечебно-диагностичния алгоритъм
и по документалното оформяне на случая, но най-вече по лечебно-диагностичния алгоритъм. Това са индикации за хоспитализация, критерии за дехоспитализация, установени неправилни и недовършени терапевтични процедури, диагностични процедури, минимален болничен престой. Имаме един случай на пациент, който едновременно в болница в извънболнища помощ е засечен. Една единствена жалба, тя е за белоградчик, основателна по 39-та пътека за това време. Данните показват, че общия размер на наложени санкции и суми за възстановяване на лечебните заведения за болнична медицинска помощ във Видинска област е близо 12 000 лева, при изплатени за този период над 5 милиона и 300 000 лева. Смятам, че това за период от 6 месеца е един добър критерий за добра работа, за коректна работа на нашите лечебни заведения, както и добър критерий за ефективност на нашия контрол, че контролът е насочен там, където действително трябва да бъде проверявано и се очаква подобрение и ликвидиране на съществуващите проблеми. Смятам, че болниците в нашата област работят коректно. Пропуските ще бъдат отстранени и контролната дейност ще бъде от полза за това, каза в заключение доктор Владимир Фълчев. Утре, 12 август, е крайният срок, в който земеделските стопани могат да подадат заявление за предоставяне на финансова помощ по мярка преструктуриране и конверсия на лозя от Националната програма за подпомагане на лозаро-винарския сектор. Заявените средства ще бъдат предоставяни през финансовите 2022 и 2023 години. По мярката преструктуриране и конверсия на лозя се подпомагат различни дейности. Изкореняване, засаждане и изграждане на подпорна конструкция, промяна на местонахождението на лозята, както и подобряване на техниките за управление на лозовите масиви, изграждане на подземни колектори за дренаж, шахти и канали за отводняване, изграждане или реконструкция на тераси, на автоматизирани системи за капково напояване. Предвижда се подадените заявления да бъдат разгледани до 15 октомври. От Държавен фонд земеделие припомнят, че максималният размер на финансовата помощ от Европейския фонд за гарантиране на земеделието е в размер на 90 на 100 от разходите за изпълнение на всяка конкретна дейност. Документи по мярката се подават лично или чрез упълномощено лице в Централното управление на Държавен фонд земеделие. Доброволци от младежката лятна програма на община Видин участват в облагородяването на територията на бившето военно поделение до крепостта Баба Вида. Целта е пространството да бъде подготвено за провеждането на традиционния видински панаир. За първи път община Видин развива младежка програма и тя се реализира чрез трите програми за доброволчеството. Всеки доброволец имаше възможност да се включи по собствено желание в платения стаж. 11 младежи от 15 до 29 годишна възраст са одобрени и в момента вие всички ги виждате как те освежават това знаково място в очакване на традиционни събития. Три програми разработи община Видин, като първата точно е програмата на доброволчеството и там се включиха над 40 младежи. Втората е в момента действат на терен на различни места в нашия град, 5 клуба по интереси, които ще приключат през месец септември с турнири и с изложби. Третата е платения стаж. Реализира се с подкрепата на местната комисия за борба с противообществени прояви. 4-часова е трудовата заетост на младежите. И в момента сме ги прикрепили към отдел екология и правят това място по-красиво за събитията, които всички видинчани гости на града очакват.
Наш екип засне доброволците в момент от работния им делник, в който маркираха с боя местата и поредните номера на търговците на откритите площи за предстоящия панаир. Дейността спомага както за формиране на трудови навици, така и положително отношение към екологията. Много се радваме и сме много щастливи, че децата се включват толкова активно, че имаше толкова желащи за тази стажантска програма. Задачите, които им даваме, въобще не са трудни, изцяло са съобразени с възрастта и с възможностите им. Предлагаме им, показваме им, обясняваме и коментираме с тях всяка задача, но основното върху което ще работят са облагородяване на парковете, ще ни помагат по дейностите свързани с озеленяване, с поддръжка на парковете. Днес ще се надяваме да завършат тези маркери, за да може и панаира да е готов. Продължаваме в Крайдуновския парк, имаме си така, готови кошчета за бойдисване, имаме стълбове, имаме други дейности свързани с озеленяване, за да можем да ги научим на навици, трудови и свързани с опазване на околната среда и да се надяваме, че ще продължат и след стажа да са толкова активни. Община Видин е предвидила цялостна програма за младежите през лятото, включваща разнообразни по вид и обем дейности. Те се реализират съвместно с Комисията за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Фотоизложба от 15 пана е подредена в фоайето на Народно читалище Развитие 1893 в Белоградчик. Тя е посветена на 130 години от формирането на 15-ти пехотен Ломски полк и 150 години от рождението на полковник Стефан Илиев. Организатор на експозицията е Историческият музей в Скалния град. Драги съграждани, гости на град Белоградчик, искам да ви информирам, че Историческият музей град Белоградчик на вашето внимание предоставя 15 табла, свързани с 15-ти Ломски пехотен полк. На тях са изобразени портрети на полководците, както и битките при Чекан, Червената стена, Ливовея Бугас и други. Може да се насладите на изложбата до края на седмицата и поне докато присъства обедът. Моля, заповядайте. Експозицията е част от културната програма, която Община Белоградчик предлага на жителите и гостите на града, паралелно с провеждането на шестото издание на фестивала Опера на върховете Белоградчишки скали. От София съм, а съпруга ми е от Лом и наистина се интересува от историята на неговия град. А как разбрахте за тази изложба? Ами проверихме в интернет всичко, което можем да видим в Белоградчик. И ни е интересно наистина да видим всичко. Изложбата е прекрасна, радвам се, че съм тук. Аз съм роден от Лом и с удоволствие научавам за героизма на войниците и офицерите от 15-ти Ломски полк. За съжаление, от него вече не е останало нищо, включително от Ломската казарма. За съжаление. Но слава на тези българи, които наистина са обичали любимите си. Слава. Целта на изложбата е жителите и гостите на Скалния град да посетят различни обекти и прояви, свързани с историческото минало на региона и да оползотворят времето си, научавайки повече за местни събития и личности. Интересни за разглеждане са и експозициите на Историческия музей в Пановата къща и в Художествената галерия Вълчо Вълчев, припомнят още от Община Белоградчик. В община Брегово ще се проведе първото издание на фолклорния фестивал Хросевия край Тимок. Той е посветен на празника на града Успение Богородично. За целта е предвидена богата програма от разнообразни събития, които ще се състоят в рамките на 4 дни. Фолклорния фестивал под наслов Хросевия край Тимок се организира от община Брегово и Народно читалище Развитие 1897 година, град Брегово. Той е посветен на празника Успение на Пресвета Богородица, който е на 15 август. Затова и го правиме подготвен и ще се проведе на вечерято на самия празник. Началото на фестивала ще бъде поставено на 12 август от 10 часа с панаир на занаятите, представен от Арт Пазар Видин. Ще гостуват и производители на вина от Ново село.
Проявата ще се състои в градския парк на Брегово. Програмата започва с представяне на старинни оръжия, тюфекчийство от Ивайло Иванов, който е местен жител. Също така фестивал ще бъде съпъсван от изложба на народни носии, представяне на история за Брегово и селата от доктор Бърни Бончев чрез разказвач. Ще има курбан, народни песни и танци от Северо-Западна България с участието на състави за автентичен и обработен фолклор. Специален гост ще бъде ансамбъл Дунав от град Видин. И съответно програмата ще завърши с духов оркестър Дунавски ритми от село Антимов. Идеята на организаторите е фестивалът Хоросевия край Тимок да стане традиционен. Планираме да бъде традиция вече, всяка година следваща да се провежда в зависимост от това на коя дата се пада. То си е на 15 август и ще продължи това и за следващите години, като целта е да бъде надграждан всяка следваща. Така пограничната община ще отбележи подобаващо празника си Успение Богородично.